Бъра отстъпи на ЦСКА с 1 на 2 в битката за първото място в А група, допускайки пълен обрат в Стара Загора. Петър Хупча заложи на най-доброто, на което разполага, като пусна вратата Благой Макенджиев. При него защита от дясно наляво действаха Атанас Захиров, Иво Иванов, Владимир Зафиров и Веско Пенев. Опълни полузащитници започнаха Игор Джуман, Георги Костадинов. Венце Христов започна като дясен крило, Киркар отляво, Елиаш загазват нападателя, а напред бе Жуниор Мапуко. Първата опасност в мача бе за ЦСКА, но ударът на Буш по земя от дистанция не застраши особено Благой Макенджиев. В ответната атака Венце Христов стреля изненадващо от дистанция, но не намери целта. В деветата минута Мапуко получи добро извеждащо подаване пред наказателното поле, но Венце Василев успя да избие. Малко след това обаче топката бе центрирана от Венце Христов в наказателното поле на ЦСКА, където Дивиш не се намеси по най-добрия начин. Кълбото попадна в Димо Бакалов и той от близка дистанция я прати в мрежата за 1 на 0 при първото си докосване на кълбото след смяната на Костадинов. Вижте още веднъж повторение на гол за Берое дело на Бакалов. В 14-та минута след диагонален удар по земя на Киркар от далечна дистанция топката попадна право в ръцете на Дивиш. Малко след това Кукуч проби поляво от атаката и центрира, но не точно. В 19-та минута Маркиньо стреля от прах свободен удар, но Благой Макенджиев безпроблемно спаси. Три минути по-късно при центриране на Тони Силва отъгла на пенала, топката бе засечена по въздух от Джоан Филипи, но ударът му не намери рамката на вратата. 25-та минута гостите организираха добра атака, Тони Силва бе намерен в наказателното поле с хитър пас коридор и седмицата на гостите стреля, но Благой Макенджиев прояви страхотна рефлекси лови. Димо Бакалов бе намерен на пенал в 28-та минута, върна назад към Джуман, който стреля технично движение, а топката премина в страни от целта. 33-та минута Кукуч стреля от прах свободен удар, заложен фронтално, но ударът му не намери вратата. В 36-та минута Мапуко стреля от дъгата на наказателното поле, а топката премина през купото граче преди да попадне в Якоб Дивиш. Милисавлевич центрира в малкия пенал в 38-та минута, където Буш засече с глава, но прати топката на сантиметър от напречната града. 40-та минута Христов стреля от прах свободен удар, като топката бе насочена в долния ляв ъгъл на пазната от Якоб Дивиш врата, но стражът на ЦСКА бе пласиран добре и лови. Минута след това Тунчев засече централно прах свободен удар, топка, но прати в страни от целта. 42-та минута Киркар залага двама бранители на ЦСКА и стреля силно по земя, но кълбото премина в страни от вратата. Минута след това Силва нахлуна в казателното поле, но Иво Иванов се справи с ситуацията. 49-та минута Венце Христов намери по страхотен начин Мапуко на границата на пенала, но последния место на напредне спря паса и след това стреля, но ударът му бе неточен. 54-та минута топката бе центрирана към Елиаш от фаул, но бе ловена от извисения в пенала Дивиш. Две минути след това Киркар центрира от фаул, като топката премина през куп от играчи, преди да стигне до Христов, който стреля в движение, но неточно. 58-та минута Макенджиев се намеси за пореден път страхотно, след като лови центрирана от ляво в наказателното поле топка. 10 минути по-късно Филипе бе съборен пред наказателното поле на Бероя след пробив. За топката застана влезли като резерва Антон Карачанаков, който е вкаран и спасяем от прах свободен удар на 20 метра фронтално на вратата в горния десен ъгъл.
Още веднъж изпълнението на Караченаков. Три минути след това отново Караченаков стреля от прах свободен удар, заложен на далечна дистанция. Топката попадна обаче право в ръцете на сигурния Макенджи. В 80-та минута току-що влезлият Джоаким намери по страхотен начин и покритие Буш, който от близка дистанция преодоля Макенджиев за 1-2. Още веднъж повторение на победния гол за ЦСКА. В 84-та минута Христо стреля с далечна дистанция, но кълбото промина на сантиметри от рамката на вратата. 4 минути по-късно отново Христо стреля коварно от прах свободен удар, но топката промина на сантиметри от левия страничен стълб. В 90-та минута Христов получи отлично центриране, непокрит наказателното поле и стреля от воле, но късмета не му стигна и кълбото мина на сантиметри към зелта. В 4-минутното добавено време Димо Бакалов владя топката на границата на наказателното поле и стреля без подготовка, но тя премина над вратата. В 5-та минута на добавеното време, което бе удължено заради симулация на Илиев, Елиеш изпусна Буш сам срещу вратаря. Румънецът стреля, но Макенджиев се намери страхотно и успя да отбие.